Здравейте, приятели! Днес започвам обещаното видео, което е в моя YouTube канал. Само тук може да намерите различни видеа относно мъжкия стил и мъжката мода. И днес започваме да говорим за Холивуд, за актьорите там. Много интересна история имаме за Куентин Тарантино, за Брад Пит, за Джордж Клуни. Ще включи и български актьори в тази история. Ще спомена много интересни неща от техния свят, защото не е лесно и според мен нещата изглеждат само лесни, както абсолютно всичко, но не са. Започваме с мястото. Преди няколко дни се снима една кампания на GQ, което е огромна американска медия за мъжка мода, може би една от най-големите в целия свят. Има огромни офиси в Ню Йорк, просто е огромна медия. Така както и да беше насрочена една среща в Франция, интересно, така на Ривиерата, едни интересни къщи тип стари замъци, които са доста аристократичен стил, с този техния, който е вилич стила на френската Ривиера, знаете, много изискан стил от типа на басейнът, филма с Ален Делон, който пък почина, и за него ще спомена някои неща. Той е изключителен талант. Не съм имал възможност да го гледам, но все пак невероятен талант и голямо име в световната история на киното. Сега, какво се случва? Брад Пит и Джордж Клуни са съседи в френската Ривиера, в къщи, замъци, които са си купили. Брад Пит има лозя огромна. Сега пък Джордж Клуни, интересното е, че има купил си жилището онлайн по време на COVID. Онлайн, да си купиш къща, по този начин огромна, интересно и като цяло много вълнуващо. Той споделя, че това е интересното около неговата история. Но какво става? Хора от GQ отиват да снимат интервю с Брад Пит и Джордж Клуни в вилата на Брад Пит, като Джордж Клуни пристига, съответно с интересна кола и двамата, разбира се прегръщат, всичко е наред, говорят си известно време. И какво се случва обаче? В един момент Джордж Клуни казва: много съм раздразнен на Куентин, защото има предвид Куентин Тарантино, огромен човек и велик режисьор на много хубави филми. И той всъщност в един момент казва, че му е ядосан, защото го обявил, че е слаб актьор. И обявява, че му е ядосан и казва тези думи, които са dude, fuck off, които сега няма да превеждам, обаче на фона на смещия се Брад Пит, който пък се забавлява с цялата тази работа и раздразнението на своите колеги. И какво се оказва? Преди тази ситуация, в която се снима кампанията за GQ, се оказва, че Куентин Тарантино казва следното нещо. Оказва, че той е работил с Джордж Клуни някъде 95 или 96 година по негов филм на Куентин, който се казва "От здраж до зори". Те участват заедно в него и Куентин казва в това прословото интервю, казва просто, изброява имена на известни негови колеги, включително и Брад Пит, казва, че са чудесни актьори, и когато се спомена името на Джордж Клуни, той казва: не е добър актьор, и че през последното хилядолетие, и също така се спомена, че през последното хилядолетие той не е направил хубав филм, като това не смятам, че е вярно, но наистина тогава от него започва всичко, от Куентин Тарантино. Той вкарва напрежение в тази ситуация и обявява Джордж Клуни, че не е добър актьор, и новото хилядолетие не е било неговото, а това са 25 години почти. Когато Джордж Клуни, да се върнем на вилата, Джордж Клуни и Брад Пит снимат с GQ, Джордж Клуни казва: новото хилядолетие е цялата ми шибана кариера, и удостоверява това, че има проблем между тях. Разбира се, Брад Пит се забавлява, смее се. В това прословото интервю
първо да си кажа мнението, според мен не е честно така да се говори, напротив, трябва да се окуражават хората, които го правят и които работят тази работа, защото в крайна сметка, колкото и да е лош актьор или да не става, не се коментира така пред толкова голяма аудитория, не трябва да се злепоставя с името му, защото виждате как се разпространява абсолютно целият проблем и това не е тук, не ме вълнува мене какво е станало, голямата клюка, ме вълнува, че това не бива да се коментира от хора от една професия и не би следвало да имат някакво уважение, дори човека, който е с по-слаба кариера, дори и такъв, което в случая Джордж Клуни не е такъв дори, но дори и такъв човек да има, пак трябва да покажеш уважение и така по този начин издигаш своя си характер на друго ниво, защото когато го оплюеш, ти слизаш точно надолу под него и той по някакъв начин те превъзхожда, така че най-добре да кажа, че не съм съгласен с Куентин Тарантино. Да, харесвам неговите филми, да, той е бунтар, хулиган, но в крайна сметка не е окей да го казва и да го прави. Относно интервюто, което е интервюто на GQ, сега актьорите са много интересни и популярни, те налагат модните тенденции. Интервюто е снимано с помощта на много дизайнери и стилисти, като те са Брад Пит и Джордж Клуни са облечени в много дизайнерски дрехи, големи дизайнери италианци, които са просто корифеи в мъжката мода, Дзеня, Бронело Кочинели, Лоро Пиана и всички други, които са просто върхът. Са снимали, участвали със свои дрехи в тази кампания и дори те се появяват с костюми в басейна, с един мотор, който е с един кош, такъв ретро мотор, винтич от Втората световна война и като цяло споделят, че само 10 години са достатъчни на някой в актьорската кариера да направи наистина силни 10 години, казват, е достатъчно да остави името си, да остави много голяма дълбока следа и да остави нещо след себе си. И споменават, разбира се, Кари Грант и Кларк Гейбъл, едни големи титани в киното там в Щатите и в световното кино. И те се оказа, че имат точно 10 години, са имали и двамата под 10 години, но силни години, в които са оставили много стойност в филмите си. Така, разбира се, стигаме и до България, където съм впечатлен от книгата на актьора Звезделин, който пише за срещите си с Парцалев и наистина съм много впечатлен от Звезделин, защото той е един от изключителен имитатор, разбира се, винаги след Ненчо Балабанов, защото той пък е върха и като човек имам възможност да го познавам лично и знам, че е така, много приятен човек. Ненчо е първи имитатор, според мен, в България. Сега Звезделин е един от най-добрите и той имитира много хора и срещите му с Парцалев показват как Парцалев по-скоро го е вдъхновил и му е помогнал да може да вземе изпитите си в надвис, тогава Витис, за да може да участва и да бъде част от актьорското майсторство и да стане актьор. Като Звезделин остави и той много стойност своето творчество, но Парцалев му е казал, че не обича връзкари и му е казал, виж, ти имаш този талант, но трябва сам да се развиеш и сам да отидеш и си минаваш сам по всичките кръгове. Просто искам, когато минеш пред всеки кръг, да ми звъннеш и да ми кажеш как е било. И се среща с него и продължава и съответно те имат една връзка 10 годишна, която той разказва в книгата си. Съветвам ви да прочетете тази книга или да я слушате, има я в Storytel. И другото, което искам да споделя днес, че наистина загубихме една голяма легенда от света на киното. Тежък е живота на актьора, определено. Всеки един от тях изглежда отстрани, че е лесно, че те имат харизма, имат излъчване, всичките интересни хора са, но смятам, че
Тази професия е много сложна за работа, защото трябва да влагаш много емоции, трябва да бъдеш други фигури, което не е лошо, но е трудно. И същото време виждате как също имат оспорвания, конкурират се по някакъв начин. И аз не съм съгласен с този начин, обаче на Куентин Тарантино. Просто искам да кажа, че просто Джордж Клуни не заслужава това, защото остави много наследство. Тези последните, след Бандата на Ocean имат толкова много неща. Следа горе-долу хронологията и виждам как той и Оскар спечели и какво ли не беше вече. Има страхотни филми. Мисълта ми е тук, първо, че говорим за много модерни хора, за винаги така поддържани. Знаете, киноиндустрията е една от огромните индустрии в целия свят, която е променила животите на много хора. И то не само на тези, които участват там, ами напротив на много други, защото много хора гледат кино. Аз съм фен на стила, на лайфстайла им, да, но сега гледам отбрани неща. Разбира се, те имат нов филм, Джордж Клуни и Брад Пит, казва се Вълци. Скоро се очаква да излезне, но това беше горе-долу от тази си случка. Загубихме Ален Делон, една голяма легенда, не съм имал възможност много да следа неговата кариера. Разбира се, гледал съм последните му години филми, връщал съм назад лентата, обичам и стари филми, даже повече ги обичам от новите и съм гледал негови неща, но е една изключителна легенда в стилово отношение, просто е персона, която трудно ще бъде повторена. Социалните мрежи много тъжат за него, всички хора пишат, дават своята съпричастност и голяма работа наистина. Смятам, че такива хора трябва като него и като Парцалев и като всичките хора, които са успели, имат заслуги. Със сигурност не са случайни, ами имат много заслуги и аз се възхищавам на такива хора и ценят тези хора. И разбира се, бих искал да последвам техния пример, така че на Куентин Тарантино мога просто да спомена, защото той така ли, че със сигурност няма да разбере за това, което мисля, но в крайна сметка аз съм така, искам да го изразя и да кажа, че би следвало да се уважават хората, ние можем да се конкурираме с нас самите си от предишния ден, но не и да правим лоши неща и да коментираме по този начин, че някой не се справя добре или еди как си, защото това ще стигне до него и ще го обесърчи по някакъв начин. Така че това беше от мен. Както знаете, в канала ми може да научите много интересни неща относно мъжката мода, относно мъжкия начин обличане. Днес епизодът беше специфичен, различен, но пак за мъже, пак за силни характери, пак за актьори, които всички гледаме, знаеме имената им и ги следиме и ги харесваме. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхте част от това ми видео. Аз се постарах да дам повече от него. Изчетох много неща, видях много неща по темата. Поне 7 часа съм отделил последната седмица, за да събера информация за всички тези неща и да ви ги споделя днес тук, за да знаете вие абсолютно това, което се е случило и което реално е станало. Така че постарал съм се и аз да ви докарам някакви факти. Разбира се, ако ви докарам и резултати с видеята си, ще бъда много щастлив и ви пожелавам да гледате нещата, да бъдете по-отворени към света и към позитивните неща, защото смятам, че това е начина и трябва чрез предаване, чрез научаване, просто нещата, които аз знам, ги предавам на другите с цел да мога да бъда полезен. Благодаря ви, чест и почитания и до нови срещи. До скоро. Последайте ме, ако разбира се ви е харесал епизода и ако смятате, че има нещо полезно, което може да ползвате и което ще бъде по-лесно за вас и ще ви съкрати пътя, който вие вървите към по-добре изглеждащ мъж. До скоро. Чао от мен.